И градин мач, в който вече мрежата бръбва с 7 мача.
хората, бе, дикнете нещо, подкрепете, бе, аре, какво си говорите, лата, подкрепете и вие нещо, бе. Пляскате, кура ми. Спряме! Wow.
Да! Никъде го няма, бе! 12 на 0 вече на живе! Аз нямам зал. Малко преуморен, ще дойде. Аз нямам зал. Къде ти играш?